20-годишната Нургил Селимова влиза в спора за Световната купа по шахмат за жени. Нейна съперничка в финала в Баку ще бъде руската номер 3 в света Александра Горячкина. Двубоят между Селимова и Горячкина за трофея през 2023 ще се проведе в събота и неделя, а при необходимост от тайбрек ще завърши в понеделник. Участието на Нургил Селимова в турнира за Световната купа е най-силното представяне на български шахматист от почти две десетилетия.